Здравей, Руме, добре дошъл. Здравей, добре заварила, много ми е приятно. Ние сме си от цял ден от сутринта от 4 заедно и няма да питам, нали, както при всеки един участник, как ти мине пътуването. Ами ти знаеш, беше добре, беше забавно, Да, интересно. много Не интересно ни беше можахме дори да пътуването. спиме по време на полета, защото си бърборехме и така се оказа, че сме една зоди, имаме толкова много общи интереси и неща, работи. Така че изпознали сте, що ме бехте в нашия полет. Наистина, беше си един малък филм, беше много интересно днеска с Румен на летището и през цялото пътуване. Искам да кажа за Румен, че е много интересен човек и има какво да чуем от него и още какво да разберем. Благодаря ти. Руме, от колко години си в твоята кариера на пеене? Ами, аз от 2017 година официално съм певец. Да. Преди това съм бил клавирист в оркестъра на баща ми и Да. така се научих така общо за цялата система, как е, що е, какво е. Но 2017 година беше това, когато излезнах 1000 пъти. Песента, която до днес не мога да бия, в смисъл тя е най-хубавата от всичките следващи. Та идват колко години? 8? Май. Да. Ако правилно сметам. От 2017 до сега, 2025, 8 години съм на ринга. Обиколил съм доста, работил съм яко и съм срещал много готини хора, с които ме е чест, че се познаваме и с някои от тях сме изградили много хубаво приятелство с годините. И това е супер. От цялото нещо, мисля, че е най-хубавото нещо. Е това, че срещаш толкова много хора и се спретеляваме и създаваме такива връзки, които остават във времето отвъд финансите, отвъд такива ползи материални. Приятелството е на първо място. И обичам да казвам, че славата и парите и момента отминава, ама приятелите остават. И аз обичам да се изграждам приятелства навсякъде и слава Богу съм успял да имам почти навсякъде приятели. Това е супер. Всички много те обичаме и те ценим и те уважаваме като приятел и като изпълнител. Благодаря. Харесваме твоята музика и се забавляваме. Музиката теб зарежда ли те? Може ли да живееш без музика? Естествено, че ме зарежда и не знам дали бих могъл да живея. Сигурно не, сигурно целият свят не мога да живее без музика, защото това е което ни разредява. Музиката ми, аз съм закърмен с нея. Още баща ми и дядо ми са музиканти били. Баща ми все още си е. И част от мен също сте музиката. На твоето мнение, че не може да живеем без музика. Аз не съм певица като теб и твоите колеги, нали, но в банята аз си пея. Аз не мога без музика. Ти си много И съм музикална. много щастлива, че имам приятели като вас около мен. И за нас също е радост, че имаме такъв готин човек, приятел като теб. А и ти, като се занимаваш в този бранш с партията, с такива готини неща, нормално да си привързан и ти към музиката. Много, много. Какво имаш да кажеш за личният ти живот на нас? Ами, какво да кажа? То се знае каквото трябва, може би. Щастлив съм, радвам се за живота ми какъвто е. Ценя половинката ми, ценя семейството ми, които почитам си, обичам си ги. Те също мене. Те са ни горивото, Да. смисъл заради който живееме, нали? Изобщо се бориме, бачкаме, действаме, движиме, пееме. Точно така. Да ти са живи и здрави покрай тебе твоите любими хора, които Благодаря и обичаш. на теб също и твоите любими близки хора. Благодаря. Сега е момента да попитам, аз знам, че и твоя баща също се занимава с музика. Да. А ти от него ли наследи дарбата за пеене? Ами, да, в смисъл. Как тръгна всичко? Не знам, имам един случай, си спомням като малък, се събудих и започнах да пея. И ми направи впечатление и си мислех, другите деца така ли са, не са ли? От колко годишен? Ами май бех втори клас. И отивам на училище и питам братовчеда, който също е музикант и певец и всичките го знаят и го обичат, вокалиста на Лео Бенд, Янис. Ние бяхме в един клас и седехме на един чин и го питам, абе брат, ти ли си така като мен? Да, ставам, викам и почвам да пея, това нормално ли е? И той вика, абе, и аз постоянно си тъна, ника ми си пея, вика, майка постоянно ми се кара, май ще станем един музикант. И установихме тогава, че ще сме музиканти, защото ни привлича страшно много музиката, заради това, че бащите ни са в тази сфера. Дето се вика, закърмани сме с това нещо и си имахме един малък такъв оркестър,
помежду часите всички деца ходеха да тичат, нали, топка и някакви такива неща, които са супер, ама ние за нас си беше по-важно да седим между частото Точно така. и да си пееме и да си свириме. Нямахме търпение да дойде час по музика. Със сигурност от баща ми. Аз като си спомням като малък, влизам в една от стаите там в къщата, където живеехме в Кюстендил и една пълна стая с инструменти, барабани, китари, какво ли още не. И така интересно ми беше, взех да ги нали, опознава, да ги пипам, да ги тествам, нещо да си играя с тях и ми се превърнаха в най-добри приятели музикалните инструменти. Може би другите деца, нали, в друг дом, в друга къща, сигурно, ако баща ти е, да речем, майстор, може би почваш да си играеш от малък сбор машини с такива някакви неща. Точно. И то по пътя на логиката. Аз играх с музикални инструменти, аз съм музикант. Доста добър музикант, певец. Благодарим. Стараеме се, гледаме да направим най-доброто, защото го обичаме. И то се усеща от публиката също, като го правиш с любов, като го правиш с желание и всеки път се получава и по-хубаво, както всеки един човек, като бачка, каквото обича, все до не бачка. Да те попитам, коя твоя любима песен е в дует и с кой твой колега? От дуетните? Да. Ами, не знам, аз имам много дуети, всички са ми много любими, харесват ми. Може би те да знам, фаворит ми е с Саша песента, с Саша Санда, тук е камера, не знам защо, просто всичките много я обичаме, я харесвам и всеки път като пее някакво яко чувство. Да, тя е много готина. Готина е, наистина. И иначе всички други са ми много любими, не мога да кажа кой не ми е, примерно, кой не харесва. Наистина супер са. Не че са си мои, но са си готини. Да. А от баладите, ако ме питаш коя ми е най-любима, мога да кажа, че Салдин Бус много харесвам. И тя ми е много на сърце. А ти като изпълнител имаш ли любим изпълнител? Ами всичките ги харесвам. Всичките ценят тия, които се трудят и които бачкат. И са пример за това. Сега да не посочва някой да се сърди, пък някой да се възгордее и така. Имам си мой фаворит, но предпочитам да си ги запазя за тайна. Ясно. Но определено ценят тия, които бачкат, които правят нещо ново. Не харесвам, когато всеки нещо иска на готово. И да не се потруди да си измисли. Да Хубаво е, когато човек се труди и събира плодовете на своя труд, да кажа. Да, абсолютно. И то никога не остава трудът невъзнаграден, защото когато се трудиш, накрая печелиш. Да, точно. Сееш и женеш и така. Руме, аз знам, че за теб ти приемаш участие в чужбина. Как гледаш на това с партитата в нашата сфера, това, което правим, нали, за българите, защото ние където сме в чужбина имаме много българи и правим всичко това. Разбира се, да. За вашите фенове. Разбира се, ами поради това, че народа се изнесе по Европа, за да работи и да бъдем така равнопоставени и да имаме възможност да се реализираме в живота, да не сме неуважавани и третирани по някакъв начин заради цвета на кожата ни, да го кажа по-възпитано, да не звучи обидно. И нормално се реализираме тук в Европа и съответно има и вече нужда да се създават такива партиите и изобщо да се веселим, защото сме хора, които обичаме веселбите. И ако ще в Китай да се изнесем и там ще правим някакви партита българите, защото обичаме да се компонясваме. И това е супер смисъл. Последните години общо взето бачкаме най-вече с хората, които са в Европа, пък лятото, като се приберат, съответно се правят личните такива мероприятия, сватбени тържества, да. Тем подобни. И с тия хора бачкаме и ние, като се интегрират в това и ние по тех смисъл, по народа. И цяло като за шоу-бизнеса, нали, в тази сфера, в която се занимавам в момента, се срещам с много изпълнители, изключително много талантливи твои колеги и аз съм за младото поколение, защото те са бъдещето, нали? Разбира се. И подкрепям младите изпълнители, но на мен ми е най-любима така малко
То си я знаете. Обичате си я дори и вие изпълнителите. Тя е една жена, която няма как някой да не я обича. Вече се сещаш, може би, Да, коя. мисля, че се сещам, да. А, Да я задавам често въпроса на всички изпълнители. Копирате ли някого, който е по-известен от вас? Ами, аз за мен лично мога да кажа, че опитвам се дори да го избегна, ако на някого много заприличам, но със сигурност пък се вдъхновяваме от различни наши а, батковци, да речеме, Точно и така. по-големи от нас в бранша, които преди нас са минали, са ни вдъхновявали, ни вдъхновяват и са пример. И в този смисъл може да се каже, че копираме. Ама да сме пак копи-пейст без своята идентичност, си не ми е окей. Предполагам на всичките. Дори в случаи, в които нещо си твориме някаква песен и заприлича на някой нещо в стила му, в пеенето му и си викаш, ами ти ще кажат сега, че малко тук копирам някой еди си кой, се опитваш да избягаш от това. Защото там е идеята да бъдем всички Точно различни. така, да. Много ми хареса дуетната ти песен, сега новата с Стефани. Да, благодаря, тя наистина много готина. Ми с Стефани всички неща, които правим, винаги стават много интересно и много, много красиво, много готино. И сме добре така сработен екип. Седеме да бачкаме и нещата винаги се получават. И сега последните ни песни тук имаме пак, дето бах са готини хубави, ама болна тема си е на болна тема. Много обичана и харесвана песен. Кой измисли клипа Детето? Самия в клипа. На кого е детето в клипа? Да, детенцето е там е на едни наши близки приятели, за което много благодарим, нали, че така се отзоваха и даже на другия ден мисля, че не беше ходил на училище, защото до късно снимахме. Кученцето, примерно в клипа си е моето лично куче домашно, което се гледа в нас и само прави бели Гучи се казва. И идеята за клипа е как се роди. А, Забравих се точно как беше с оператора, си говорихме с Стефан някакви идеи, после накрая го оформихме като някаква история, която да е по смисъла на текста, общо взето. И се получи готино, набързо минаха снимките, не бяха някакви трудни, сложни. Получи се хубаво видео, приятна песечка. И общото пеем за това, че а, миналото време, твоето минало е част от тебе и ти не можеш да го промениш, ти си го носиш себе си и много трудно да го изтриеш. Така че ако тръгнеш да изтриеш миналото си, не можеш да изтриеш този любим човек, с който си, че бил толкова примерно години, сте делили един живот и така. Накрая, че не могат да се разделят, защото се обичат, имат си минало, имат си дете, имат си такива неща. И... Много интересна песен, лично на мен много ми хареса. Благодаря, радвам се, че ви хареса. Също така и на Стефани работата и песните и нейните проекти също така много ми харесват и тя е в моя план за напред. Живот и здраве. Мога да те свържи, имам връзки, контакти. Имам вече връзки. Благодаря ти за което. Може ли да съветваш по-младите, нали, начинаещите певци? Защото ти си вече на място, което си се трудил и си се изкачил по кариерата си. Благодаря. Какво да посъветвам? Моят съвет е да се трудят, да работят, да търсят идентичността си, да правят своя музика и да наложат себе си като артист, като нюанс, като цвят, защото хората имаме нужда да виждаме различните цветове. Не може да сме винаги ни същи всичките, като той, като другия, като третия. Да се трудят и резултатите ще дойдат. Рано или късно те ще дойдат, ако човек дава от себе си. Трябва ли да правят всичко с любов и живяно чувство? Абсолютно страхотно допълнение. Трябва да е с любов, а изживяно, не знам, ако е изживяно, то се усеща в последствие. Дето днеска си пътувахме и си говорихме за една песен. Тази песен, да. Да, имахме един такъв драматичен момент в началото на нашата връзка с моята жена и бяхме леко скарани и много се притеснявах. Тя е прекрасна, пък как се караш този прекрасен човек? По някой път случва се такива неща, да. В тази ми емоция ми посъветва и ми приятел да запиша това, което чувствам. И го написах и след години там се случи така, че излезе песента и
и хората усещат тази емоция, някак си харесва и песента се радва на много гледания, на много позитивни такива отзиви и е преживяна песен. И ефектът е много по-силен, когато изпееш нещо, което си преживял, си почувствал, си усетил, но ако успееш пък, записвайки тази песен, да предадеш тази емоция, дори да не си ти главния лирически герой в случая да си Да. преминал през такова нещо, просто с пеенето ти, с това влезеш в песента, повярваш в текста и го изпееш, то пак би могло да носи същия ефект, положителен. Да. Ако решиш нещо да пропееш, мога да винаги подкрепа да посъветвам. Може ли дует? Разбира се. Ето. Вече от сега имам Правим. си дует с Румен Борисов. Когато решиш, обещаваш, аз съм твоя човек за дует. Днес какво каза нашата приятелка Адриана? Пееш високо, а аз пея ниско. Става, нали? Да. Ето, Ще се съчетаваме. Аз ще наблюдавам, ако тръгнеш на високо, аз так ниско, после обратно. Ако ти ниско, аз от високите. Това е да работиш с професионалисти. Дами и господа, вече няма да съм водеща на подкастове и организатор на български партита, а певица. Очаквайте скоро. Да. Според мен обаче не да си ставиш организирането и тези подкасти, защото си наистина добра и те поздравявам за работата, която правиш. Ти благодаря за наистина професионалното, страхотно отношение. Често удоволствие да работим заедно и да правим такива готини неща. Благодаря ти, Руме. Сега нека чуем твоя прекрасен глас. Някой твоя любима песен, лична песен или на твоя харесвана песен, може и на друг изпълнител. На плейбек ли сега да изпея? То нямаме, на живо ще. И какво ще ви изпея? Добре, малко една от наша любима песен. Като на кино мина ми живота, като на лента спомените връщам, колко бързо времето отмина, а ти не спря да бъдеш моята любима. И още помня първата целувка, още ме държи онази луда тръпка, неусетно косите побеляха, а да те търсят моите очи не спряха. Браво, Руме! Благодаря. Поздравления, страхотен е човек. На плейбек, добре се чуваш ли? На плейбек той е един страхотен изпълнител. Аз съм благодаря. наистина гоня таланта и подкрепям това, което на мен е... Да, учете, млади хора, нали, учете, борете се, имайте мечти, но таланта се ражда заедно с теб, част от теб. Така е. И бъдете просто последователни, постоянни, защото постоянството може дори да бие и таланта. Когато човек е най-ясно с нещата и прави стъпките една по една и дава, може да стигнеш пак до много далече. Стига да го обичаш, стига да го правиш с любов, дето си говорихме точно преди малко. Това е много истина, която може много да послужи на хората. На младите особено. На младите. Радвам се, че бяхте и тази вечер с нас. 20 декември 2025 година. Това парти не е последно за тази година. Очаквайте ни вече от 2026 година. Живот и здраве! Пожелавам на всички ви много здраве, много щастие, късмет, любов. Най-вече от здраве да не се оттървете. Да продължавате да ме следвате, защото имате още какво да видите и да разберете от мен. Аз ви обичам. Обичайте се и вие. Чао, бъдете живи и здрави.